симфония, посветен на 1 октомври, Международния ден на музиката, започна с увертюра към операта Набуко от Джузепе Верди. Гост-диригент Йонг Чил Ли. Джузепе Верди, хор на циганите и второ действие на операта Трубадур, с участието на хор Гена Димитрова, диригент Анелия Дечева. И моля, изключете мобилните си телефони. Thank you.
Стопарата Бохеми на Почини, Еделина Кънева и Орлин Корана. Thank you.
Thank you.